А сега в събуди се ред на Тина Ивайлова и нейните ексклузивни разследвания. Този път на прицел е бивш полицейски шеф, който освен че демонстрира завидно имотно състояние, е и собственик на внушителен автопарк. Как се живее в лукс с полицейска заплата и как се здобива с шофьорска книжка при нарушено зрение, разказва Тина Ивайлова и екипа на Глас Нюс БГ. Тези луксозни имоти и коли са собственост на главен инспектор Звезделин Колев. Работи в МВР и е началник на сектор охранителна полиция в столичното 4-то районно управление. Добър ден! Дали може да разговаряме с вас? Как един полицай разполага с толкова имоти и финансови средства съответно? Добре. Главен инспектор Звезделин Колев притежава няколко апетитни имота в София и няколко луксозни автомобила. Но за това след малко. В момента дирекция вътрешна сигурност към МВР проверява не имотното му състояние, а дали шофьорската му книжка е придобита по законен начин. По наша информация, през 2008 година, когато Колев е служител на СДВР, в работно време той се прибира в дома си. При ремонтни дейности претърпява инцидент и се налага спешна интервенция на лявото му око. В продължение на 9 дни претърпява 3 операции в университетската болница Царица Йоана. Няколко месеца след това е в болничен. Според свидетелски показания, след интервенциите, зрението му е нарушено и дори не вижда напълно с лявото око. Как тогава, 2 години по-късно, през 2010 година, Колев подновява шофьорската си книжка за Б и С категория. Получихме сигнал, че той е с нарушено зрение, в същото време има шофьорска книжка, която е дори за С категория. Извършвате и вие такава проверка. Става ли въпрос за документи с невярно съдържание? Да, в дирекция вътрешна сигурност действително е налична информация. По темата се извършва проверка. Самата проверка не е приключила. С оглед резултата, като приключи проверката, ще бъде запозната компетентната прокуратура, както и дисциплинарно наказващия орган със вземане на отношение по дисциплинарен ред. Разбираме, че медицинското на полицейския служител, което прилага през 2010 година за подновяване на професионалната си шофьорска книжка, е подпечатано от офтомолог доктор Стефка Вълчинова. Откриваме я в кабинета и в очната клиника във ВМА. Тя твърди, че не познава Звезделин Колев, не е бил неин пациент и още. Искахме да ви питаме за едно медицинско и за един ваш пациент. Вие, ваш ли е този пациент? Ето тук. Това не съм аз. Това ми пишеш, че сте вие, доктор Вълчинова. Печата ми е сложена, но не съм аз. Това е за С категория книжка дори. Тук пише екс, не съм аз. Какво значи екс? Екс значи, че няма ли нещо. Това, който го е правил. И това е Санос. Обърнете се към шефа на Санос. А защо сложил вашия, че сте вие? Не знам. Но това не е вашия почер. Съжалявам. И шефът на медицински център Санос, който работи в съседния на доктор Вълчинова кабинет, твърди, че няма такъв пациент. Неговият подпис и печат обаче също фигурират върху медицинското. Това е за категория Б, С. Да. За какво става дума? Ми, този човек е служител на МВР. Това не е имал почерк ние. А печата? Печата е мой. Ама това е кардиолог, какъв той е печат. Това е преди 100 години. Аз такъв печат нямам. 2010. Аз нямам такъв печат. Моя печат е съвсем различен. Ето ми моя печат как изглежда. Изобщо няма нищо общо това с това, което ми показвате. Ама вашето не са използвали? Да, да, абсолютно. Ето го моят печат. Само си медицински център. Само че ние, че аз използвам съвсем различен печат. Аз нямам такъв пациент изобщо. И никога не сте имал. Ето няма го в пациентката ми листа изобщо. Няма нищо общо това, нито с мене, нито като пациент. Как да чукна, да не ви излъжа? Не, няма такъв пациент. Ама е вашето име? Да, моето име. Просто е моето име. Това са го сложили на Христо Ботев. Аз никой нямам на Христо Ботев. Нямам кабинет там. Ето, ви, сериозно ви го казвам. Ето, виждате ли? Пише медицински център Санов, пише Христо Ботев 48. Той защо има ли там такъв център? Със сигурност няма. Думи нямам. Съжалявам. Всичко добро. Да. Благодарим.
Всички категории ли имате за управление на автомобил? Благодаря ви. През май 2021 документът е от Медицински център Здраве 2003. Офтомологът дал заключение, че той вижда перфектно из двете очи, е доктор Ели Милева. Откриваме я в 28 ДКЦ. Искаме да разговаряме с вас за един ваш пациент. Това му е удостоверение за шофьорска книжка. А това е било много давно. Не, 12 май 2021. 12 май 2021? Точно така. Медицински център? Здраве. Еми, така. Аз там не съм от 7-8 години. Сериозно? Ето, ага. Това е пациента. Ма вижте, аз там не съм работя от най-малко 7-8 години. И как тогава ваш печат и вие да пишете, аз че тук има едно, към едно вижда двете очи, след като той пе запил. Ето, вие сте единия лекар, който се е подписал, доктор сега, Ели Милева. Сега, това не е моя почерк. Така? Не е моя печат. Не, аз там не съм ходила. По това време Звезделин Колев е шеф на пътна полиция за цялата страна. Според управителя на Медицински център Здраве, документът, с който той е подновил шофьорската си книжка, е фалшив. Става въпрос за едно медицинско удостоверение, което е издадено във вашия медицински център. Медицинското е от 12 май 2021 година. Тя казва, че от 8 години не работи в този център и казва, че подписа и печата на това медицинско изобщо не са нейни. Не, тя казва, че това не е нейният почерк на самото медицинско. В медицинския център липсва и очен кабинет. Дали има очен кабинет тук изобщо? Не. Няма. Не. Това е последното медицинско на Колев за професионална шофьорска книжка. Издадено е, както стана ясно, през май 2021 година, когато той все още е началник на отдел пътна полиция в Главна дирекция Национална полиция. В този период е шеф и на полицаите от Ловеч и Плевен, за които ви разказахме в няколко разследвания. Чао за групата на Данчо! Айде, Сусопо! Няма ли да коментирате? Това е вашата гледна точка. Ми не, хубаво е да коментирате по някакъв начин. Без значение какъв. Истинско ли е вашето медицинско, което сте направили през май 2021 година? Благодаря ви. Нека да чуем и вашата гледна точка за това, което ви питаме. Истинско ли е медицинското извадено в през май 2021 година, с което сте придобили категория Б и С и сте подновили шофьорската си книжка? С зрението дали сте добре? Кой е Звезделин Колев? Получавал е неведнъж отличия за заслуги. Кариерата му расте стремглаво след 2016 година, когато го повишават и става заместник началник пътна полиция в СДВР. През 2019 за 2 месеца е началник на отдел охранителна полиция в Главна дирекция Национална полиция. След това до юли 2021 година е началник отдел пътна полиция в Главна дирекция Национална полиция. От миналата година Колев е понижен до началник сектор охранителна полиция в 4-то районно управление. Прави впечатление, че израстването в кариерата му се отразява добре на благополучието на семейство Колеви.
В имотния регистър откриваме няколко страници с имоти, свързани с имената на Колев и съпругата му, която е медицинско лице в Първа градска АГ София. Бройката през годините се променя и надхвърля 13. От справка в регистъра става ясно, че в момента той е собственик и съсобственик на 8 имота в София и околността, като 6 от тях са придобити от 2017 година насам. В момента семейството живее в тази къща в Нови Искър. Намира се на улица Жеравна, номер 1. Случайно или не обаче, номера на къщата е преместен на друго място. В тези сгради, в един от най-бързо развиващите се с луксозно строителство квартали на София, Колев притежава 2 апартамента и паркомясто. Придобити са през 2017 и 2018 година, а през 2021 година придобива идеални части на същото място. През 2021 година Колев купува и тези 2 апартамента. Намират се в централната част на София, в близост до МВР болница. Същата година става и със собственик на имот в съседство на къщата, в която живее в Нови Искър. Разбираме също, че е собственик и на апартамент в Обеля. В справката е посочено също, че през годините продава и няколко апартамента в кварталите Обеля, Надежда и Хаджи Димитър. В края на миналия месец Колев се здоби с още един луксозен автомобил. Виждаме как в работно време той излиза за няколко часа и се прибира с новата придобивка. Автомобилът тогава е с временни номера. Няколко дни по-късно те са сменени. Регистриране на името на бащата на съпругата му. Как един полицай разполага с толкова имоти и финансови средства съответно? Хубаво е да коментирате по някакъв начин. Без значение какъв. Декларирани ли са вашите доходи? Господин Колев, сега да се гониме не е окей. През годините, в които бяхте на ръководни длъжности или придобихте тези всичките имоти, които имате в момента. И автомобили съответно. Благодаря ви. Колев и съпругата му шофират скъпи автомобили, които също не съответстват на доходите, които са декларирали през годините. Прави впечатление, че семейството не обича да спазва и правилата за движение. Дали заради течна информация, че дирекция вътрешна сигурност го проверява, или причината е друга, но от няколко дни Колев идва с метро на работа. Автомобилите не са и паркирани пред дома му в Нови Искър. Проверявате ли освен всичко друго имотното състояние на Звезделин Колев? Защото нашата проверка установи, че той разполага така с доста апетитни имоти в София и околността, както и с автомобили за хиляди левове. Към настоящия момент наистина нещата не са насочени в тази насока. Но все пак, ако... Ако получим информация, разбира се, съгласно нашата компетентност, ще се извърши съответната проверка. При тази ваша проверка не е ли просто много по-лесно, отколкото да проверявате болници, медицински лица, просто да го поканите човека да застане на един преглед пред едни експерти и да се види какво му е зрението, вижда ли, не вижда ли. Напълно е възможно да се направи това нещо, само че това трябва да стане с негово съгласие в етап, в който ние извършваме проверката. Ако е образувано досъдено производство, там има други механизми, но те зависят от евентуално от наблюдаващия прокурор. Нека да чуем и вашата гледна точка за това, което ви питаме.
Възможно ли е полицейски служители да се здобиват с толкова много имоти и скъпи автомобили за хиляди левове? Все пак няма ли да коментирате това, което ви питам? Не, благодаря. Следва продължение.